В зависимост от вида на фотографията, която правите в даден момент, някои теоретични принципи ще са приложими повече от други. Също така, важно е да споменем, че правилата на фотографията и фотографската композиция не са много строги. Няма наказания, ако го направите неправилно. Но в същото време целта на всяка композиционна техника е да се получат динамични и интересни образи. Композицията е подреждането на всички елементи, които изграждат сцената в снимка. Модулът ще ви представи две от основните правила на фотографията, а именно златното сечение и правилото на третините, които да ви помогнат да рамкирате снимките си, но винаги помнете, докато има насоки, няма строги правила. Освен ако не сте дизайнер, фотограф или художник, вероятно не чувате много за тях. Те са стандарт в света на дизайна, използван от професионалисти в много области за постигане на хармонично, ясно разположение на разнообразни дизайнерски елементи. Те са основните правила, които, ако се спазват, значително увеличава стойността на изображенията и текста във всяко изображение и добрата новина е, че всеки може да го направи сам. Златното сечение и правилото на третините са двата метода, използвани за поставяне на вашите обекти в най-добрите точки на интерес с цел да уловите зрителя. Златното сечение, или още така наречената златна среда, е математическа спирала, която поставя вашата фокусна точка върху извита линия. Правилото на третините пък е мрежа, където фокусните точки и най-интересните места са на линиите, които разделят рамката на третини. Технически казано, художникът, писателят и печатарят Джон Томас Смит за първи път въвежда термина през 1797 година. Смит коментира някои наблюдения, които е направил върху картината на Рембрандт Люлката, която е била 2/3 в сянка и 1/3 на светлина. Теоретично казано, златната среда е ирационална математическа константа, която се равнява на приблизително 1.618033.9. Платон е първият, който открива това златно съотношение, което изразява Фред. Гледайки изображението на екрана, виждаме, че линията А е разделена на Б и С. Златното сечение казва, че А е към Б, както Б е към С. С други думи, А е 1.618 пъти по-дълга от Б и Б е 1.618 пъти по-дълга от С. Често ще чувате фотографи да говорят за тегло или баланс в изображение. Това е много по-лесно да се види с тези линии на място. Ако поставите елементите на вашата снимка на 2/3 в дясно или вляво, тя обикновено става по-приятна за окото. Ако снимате вертикално, опитайте да поставите хоризонта си на 2/3 от пътя нагоре или надолу. Златното сечение е мистериозна пропорция, смятана за тайната зад много произведения на изкуството. Привлича сетивата ни. Хората изглежда го оценяват толкова много, че стандартите за красота се основават на него. Нищо чудно, че златното съотношение е наричано божествената пропорция през Ренесанса. Сред известните художници, които го използват, са Леонардо да Винчи, Микеланджело и Сандро Ботичели. Салвадор Дали използва златното сечение, за да състави таинството на тайната вечеря. Използва се от векове и в архитектурата. Партенонът, Нотър-Дам, Тадж Махал, голямата пирамида в Гиза, музеят Гугенхайм в Нью-Йорк и сградата на секретарията на ООН са само няколко примера. Именно широкото използване на златно сечение в изкуството го прави привлекателно за съвременните художествени области като фотография и дизайн. Златното сечение важи дори за музиката, както показва анализът на произведения на Дебюси, Бела Бърток и Ерик Сати. Когато използвате тази решетка за заснемане на добре композирано изображение, искате фокусната точка в кадра да се изравни по пресечната точка на линиите на мрежата. Когато снимате живописен пейзаж или градски пейзаж на залеза, опитайте се да очертаете хоризонта с горната линия в решетката. Ако планирате да правите портретни снимки и искате да използвате спиралата на Фибоначи, най-добрият начин е да визуализирате разделянето на един от правоъгълниците чрез Фи мрежата. Представете си невидим малък правоъгълник, създаден от една от пресичащите се ъглови точки на големия правоъгълник. Това ще бъде вашата точка на фокус и ще бъде мястото, където ще започнете вашата спирала. Удивителното в златното сечение е, че можете да го използвате по 8 различни начина.
Можете да го прилагате по 4 начина с портретна ориентация и 4 такива с пейзажна. Фи-мрежата ви помага да визуализирате златното съотношение или сечение като част от всяко изображение. Тя се базира на комбинация от по-малки правоъгълници в мрежа над изображението, където 4 от правоъгълниците са базирани на съотношението 1 към 1,618. Прилагането на правилото на третините е много просто, но може да стане и доста сложно. Елементите във вашата снимка често ще се противопоставят. Поставянето на едно нещо на 2/3 вляво води от това, че друг елемент е на място, което не отговаря на правилото на третините. Точно така е, но обикновено ще може да намерите добър баланс между конфликтните елементи или просто трябва да решите кой от тях е най-силният и най-важният и да поставите акцента си върху него. Рядко ще центрирате обекти или хоризонтални линии в изображението, но има моменти, когато можете да пожелаете да предадете силна симетрия или може би портрет или снимка на главата. Не забравяйте, че тези правила са предназначени да бъдат гъвкави и в никакъв случай няма да се прилагат винаги. Във всяка снимка винаги ще има елементи, които ще противоречат на себе си или на други правила за композиция. Просто е въпрос на намиране на правилната комбинация и баланс на тези елементи, които да отговарят най-добре на всяка снимка. Четирите пресичащи се точки са известни като фокусните точки в рамката на изображението. За да използвате тази техника, уверете се, че обектът, към който се опитвате да привлечете внимание, е поставен на някой от тези фиксиращи точки между две пресичащи се линии или по протежение на линия на мрежа, така че снимката ще изглежда добре структурирана и ще създаде интересна фокусна точка за зрителя, който да бъде привлечен. Въпреки, че тази концепция може да има и недостатък, в зависимост от това какво снимате. Не винаги снимката ще бъде най-привлекателна визуално по отношение на композицията, когато използвате този принцип. Понякога позицията на хоризонта или конкретни обекти в кадъра може да изглеждат неуместни на снимката или да изглежда твърде структурирана и неестествена. Ето защо златното съотношение се счита за по-добър принцип за създаване на постоянна, по-естествена и по-добре балансирана снимка. За пейзажи не поставяйте хоризонта на 50%. Вместо това посегнете към разпределението съответно 1/3 и 2/3. Правилото на третините е за нарушаване на плоските и конвенционални ъгли. Например, ако снимате водна сцена, вземете 1/3 вода и 2/3 небе. Или обратното, тъй като това ще определи къде е интересът. Няма да намерите много различни теми в средата или във фона. Когато фокусната ви точка ясно подчертава един конкретен обект, струва си да го поставите в пресечна точка на мрежа от 9. Те включват прости портрети или изображения на един обект. Въпреки това, няма да работи за продуктова фотография. Тук обектът е основният фокус, а креативността е по-малко важна. Ако във вашата сцена се случва повече, очите на зрителя ще се движат наоколо. Използвайте златното сечение, за да подчертаете движението. Използвайки концепцията за златно сечение, очите на зрителя ще се движат по линията, опирайки се в края на спиралата. Това е най-добре да се използва за изображение от пътуване, където има много неща, които се случват на сцената. Те могат да бъдат хора, сгради или други обекти и субекти. Златното сечение често се използва за добавяне или подчертаване на движение в картина. Можете да го използвате, за да предизвикате динамично усещане във вашето изображение. Съществуват редица общо приети похвати, които намират място в почти всички фотографии, като насочват вниманието на зрителя и се грижи за това, уловеното от фотографа да бъде прието с нужния заряд и въздействие. Тези похвати ще ви помогнат да създавате по-комплексни и естествено балансирани снимки, привличащи вниманието върху същественото или водещи зрителския поглед през случващото се в кадъра. Когато навлезем в света на фотографията, всички научаваме правилото на третините. Но кое композиционно правило ще използваме, винаги зависи само и единствено от сцената. Ако имате сценарий, при който не се случва много и не е твърде динамично, може да използвате правилото на третините. Това помага на снимката да изглежда по-вълнуваща. Както може да видите, двата принципа не са много далеч един от друг. Някои обаче биха възразили, че фи-мрежата създава по-естествено и балансирано усещане за правилото на третините. Последни съвети. Опитайте да изрежете изображения във вашия софтуер за редактиране на снимки, за да видите различни резултати от една и съща снимка.
Разделете екрана на вашия телевизор или компютър на третини и просто разгледайте всичко. Препоръчвам добри визуални, документални филми или анимация. Веднага ще видите как фотографите подреждат елементите в своите кадри, за да се съобразят с правилото на третините. Някаква лента или връв биха ви свършили чудесна работа. През целия си ден се оглеждайте около себе си и се опитайте да композирате кадри въз основа на това, което виждате. Изобразете границата на снимката и измислете как ще подредите линиите и обектите в тази рамка. След като сте снимали известно време, в крайна сметка може да се окаже, че правите това автоматично през цялото време. Също така, много камери в днешно време наслагат графиката на третините върху своите визиори. Това е отличен инструмент, който да използвате, за да научите тази концепция. Опитайте се да не ставате твърде зависими от него, тъй като това може да доведе до твърде строго тълкуване на правилото на третините. Благодаря ви за вниманието!